Бог е напълно суверен в цялата тази история. Той е напълно в контрол на всичко, което се случва. Лутер казва, дяволът е Божий дявол. И Бог го използва за по-високите цели на Бога в това да ни избавя като мека глина за невласлава. Ето първия Рум, стихове от 13 до 15. В деня, когато синовете му и дъщерите му ядяха и пиеха вино в къщата на най-възрастния си брат, при Йов дойде пратеник и каза, говедата оряха и магариците пасяха пред тях. Когато савците ги нападнаха и ги откараха и избиха слугите с острието на меча, и само аз избягах, за да съобщя. Докато той още говореше, един след друг, докато той още говореше, дойде и друг и каза, Божий огън падна от небето и изгори овцете и слугите и ги погълна. Само аз избягах, за да съобщя. Докато той още говореше, пред ти се е наредил на опашка. Халдейците дойдоха с 3-4 и взеха камилите и изклаха всички слуги, които се грижиха за тях. И дръхва Рун завършва с това и само аз избягах, за да съобщя. Докато той още говореше, дойде и друг и каза, синовете ти и дъщерите ти, ако е садо, ако е бизнес, ако са пари, ще изкарам ли, ще изградя занаята и бизнеса си отново, но не пипай децата. И внезапно дойде силен вятър в пустинята и удари четирите ъгъла на къщата и тя падна върху децата и те умряха. Йов стана буквално смачкан от всяка от новините, които са го смазали на земята, но все пак той намира сила да стане. Той раздира дрехите си и бръсне главата си, който е символ на дълбока скръб в еврейската култура. Той излязва от отровата на майка си и гол ще се върна. Господ даде, Господ взе. Да бъде благословено Божието име. Пророк Авакум в Стария Завет казва и да не цъфти смокинята, и да няма реколта по лозите, и да пропадне произведението на маслинята, и нивите да не произвеждат храна, и овцете да изчезнат от кошарата, и да няма говеда в оборите. Аз пак ще се радвам в Господа, ще се веселя в Бога на спасението си. Дали малко повече от 10 години в проблема в тази проба, където беше в речената да започне тази цел. Все пак, Бог счете за необходимо да използва книгата Йов и да използва обстоятелства, които не са близки до книгата Йов, но за всеки един от нас има такива обстоятелства, такива трудности, които ни съкрушават дълбоко и ни сравняват с земята. Той казва, ако се намираш в прахта и лицето ти е в земята, прослави го там. Прослави го там, където си.